Здравейте, мили потребители на YouTube, на всички там сайтове, какво ли е там, аз съм Цеци. Тук с мен е Дани. Дани, представи се, бе. Аз съм Дани. Да. И сега ще ви покажа как да си оправите Майнкрафта, ако имат въобще такъв случай. Първо, ето вижте какво ми излиза. Гледайте сега. Имам нов компютър. Гледайте сега. Да, късият. Това да не. Ама снимам с банкам. Отгоре ще се изпише. Мисля да. Малко ми е малко по-бавен компютър, защото снимам. А Bandicam не е много такава, не е много малка програмка. И тежкица. Както виждате, имам Far Cry, Samp, CS, Minecraft, намали се звука, Дани! Маля, къстум. Не трябва да го правя. Снимам клип, намали. Снимам клип, намали. Добре, съм ще да намеря. Имам един нов сървър. От мальчето направен. И така можете да влизате, ще го пусна, ще дам такова. В предварителната информация там. И много хора ще... Нали много хора ще... Дано да влизат много хора, да. И се радвам, ако влизате. Но знам, сървъра може да не работи. Защото съм го превел с хамачи. Не знам. Хамачите този път не се пуска. Еми да. Зависи, ако си дострял. Малко ми е по-бавен компютъра сега, защото снимам, иначе бързичък си. Важното е, че има Майнкрафт. Игри. Всички други работи. Да, съм дали съм намалил. Би трябва да съм намалил. Да. Окей. Нещо това се бегва. Видях една Ано красива. Знаеш ли кой видях? Браво, знаеш ли кой видях? Не. Мента Янка Шу. Дани, намали се звука! Добре, да. Тук прикажи да ми Бати! Човек ти каза, че ще снимам. Ще пусна клипа, когато ми се включи. И ще ви покажа какво ми се е появило. Ето, виждате ли какво ми излиза? Java Virtual Machine Launcher. Error. Code not create the Java Virtual Machine. A fatal exit. Цъкате OK. Да, не снимам. Цъкате на Start меню. Цъкате десен бутон на My Computer. Properties. Нали опциите. И влизате ето тук. Ето тук. Компютър name не. Ето тук. Advanced. Цъкате Envir нещо си там надолу. И тук пише Neo. И пишете тук. С главни букви пишете. Дончета. Java. Дончета. Options. Тук отдолу пишете тиренце. Как беше, бе, Дани? Да. Тиренце XMX 512 главно М.
Цъкате окей. И ето вижте какво ви излиза. Това нещо. Цъкате окей. Опа! Майко сбърках. Майчо го сбърках. Само като се включа Майнкрафт ще видите. Да, ето виждате, че стана. Искам само да ви покажа тук така една къщичка, как съм я направил. Малко ми лаги. Да увеличим. Ако ви мига едно такова, знам, защото е заради бандикама. Бандикама не мога да снимам много игри. Да. Игра в избрания свят. Една малка къщичка. Ман да снимам и съм си намалил мъглата на много къса. Виждате ли как ми мига едно такова? И на мен ми е много гадно, защото мига. Не е много хубаво. Дани, тук ли си? Да. Тук не разбирам. И заради това не е много такова едно. Разбирате какво искам да ви кажа, защото ту снимам, ту едно паги много яко. Аре бе, мама ти да е, бабе. Не мога се разна, значи така. Ето я къщичката. Отвътре няма да ви я показвам. Ето тук така само мога да видите. Ето така. Тук тераската, това на това. Няма да се разберем така. Че ми лаги. Чуйте ли колко гадно лаги? Ами да, ето го. Имам и басейн, че съм направил. Ох, майко. Към басейна. Съблекалня съм направил. И тук виждате как съм го направил. И така. Тук е едно малко басейнче. Тук е една съблекалня и тоалетна. Ето. Чакайте само да се оправя. Много как лаги. Пак си лагаме малко по малко. Добре, дайде отвътре ще ви покажа. Ох, майко. Каква е тази сянка тука, бе? Сега първо е тук, имам честове. Така. Бе, защо прави така, бе? На вас може да не ви примигва, но на мене ми примигва, между другото. Самия екран ми примигва. Ето тук е една спалня. Тук имам някаква измислена градинка, която дините не могат да растат на дърводе, ама така някакво такова, за красота така да го направя. Ох, майко! Тук съм сложил дини. Да, тук съм сложил портали. Ето така. Да показвам втория етаж. И горе-долу това е моята скромна къщичка. Така.